Русе и сме подготвили изненада за Пресько рождения ден. Той знае, така леко му пуснахме, че отиваме на Джъмбо, където ще му купим подарък. И той с тази идея тръгва към Русе. А всъщност ние сме подготвили друга изненада, така че гледайте, няма да ви кажа каква е. Така че гледайте какво ще се случи, дали ще ни се получи изненадата добре. Днеска сме в пълен състав. Здравейте! Изобщо очарован производ. И така. Ето Пресько се качва. Гледайте. Има ли празнично настроение? Така е. Настроен ли си за изненадата? Да. Така, добре. Нищо, че как е издаде, ама ти става да не го въпроси. Някой път така се получава, изненадите не се получават както трябва, но ще видим все пак дали ще се получи нещо. Самия подарък дали ще ми хареса. Така че следващата спирка Русе. Така вече стигнахме Джъмбо. Ето го щастливия рожденик. Така е. Готов е. Готов е за изненадата. Да говорим, ще чакам. Що да? Ами защото ще пазарувате Така, дълго. вече влизаме в Джъмбо след малко. През какво очакваш да е? Я кажи. Няма идея. Тайна? Няма идея. Тайна? Нямам идея. Предположи нещо. Ами. Какво ще вземе? Не ми идва много. Нямаш идея. Нямаш идея. Щом няма идея, да отиваме и да го вземем. Ще бъде изненада. Да. Айде. Слизаме и отиваме. Нали? Не. Ти ще дойдеш с нас? Но ясно. Няма да изчакаш тук да може да ти го подарим. 3 часа ли ще чакам? После, завийте надясно. Не ви ма бъркай. 5 часа в схемата. Ми като не искаш подарък? Я спрям. Завийте надясно. Не, 5 часа в схемата. Каква схема бе? Но няма схема. Това е пътя за... Купа. Варна, директно. За Варна. А Варна ли ще мога иди? Да, на Овен Пузов. Продължаваме към... Варна. Варна. Какво? Моля? Моля, че не видя чатата, ама не сложихме багаж. Моля, ще спим във Варна. Абе, ти знам. Как да ще кара? Това... Не вярвам, объркай. Объркай се. Ма не ще да ходим на Джъмбо. Ти нали кажа, че не искаш подарък? Не искаш. Да. Ма... Като гледам, че не си въодушевен, значи. Ама накрая не учиш. Не знам. Къде отиваш? На кафе. Ето, Ама ще ходим на Варна? Не, няма. Готов ли си преси? Yes! Сте хиляди. Хареса ли ти? На тебе? Хареса ми, да, горе беше интересно. Интересно е просто малко повече трябва да се отпуснеш. Аз не знам от началото и дали не може да се обърне. Да, и аз реално не може да се обърне. Не може, да. Не, аз всяко е настъпвах, аз сигурно си И на завоите беше готино направо с... Трябва като миниш завоя.
Пишеш спирачка до половината завой, после даваш газ и тя почва пее. Да. Аз дам максимално на газ, леко намалям и изведнъж пак газ и почвам да дричи. Чак се опускаш.